Добре дошли, изследователи и омнипланетарни пътешественици на планетата Кинет, дом на Акселерат и неговите бързоходни сънародници. Въпреки че ритъмът на живот на кинеселеранците е забързан, те все пак намират време да изпуснат парата. Както всичко друго на тяхната планета, спортовете са супер интензивни. И не става дума само за отборния дух. С разцепващи мълни, нека игрите започнат! На мен ли ми се струва, или тези играчи направо летят? Феновете определено харесват бързото темпо. Но за победата е нужно нещо повече от скорост. Един добре пласиран удар може истински да разтърси цялата система. А това е само първата точка. А, не знам колко още вълнения мога да понеса за това. Напред!